Природата на мъдростта. Мъдростта не тежи, освобождава. Тя дарява искри, света осветява. Яснота на съзнанието, широта в сърцето. Не е съдник, а зрител в нощта на битието. Мъдростта е природа, дарява ти истинност. Не убива, не мачка, изчаква часа си. Тя наглежда прилежно твоята истина, осветява олтара ти, цени свободата ти. Мъдростта е подкрепа, не меч и възмездие. Мъдростта е тъй лека, осветява пътеката.